реализацията на всички тези проекти. Още веднъж добре дошли в Тракия икономическа зона. Благодаря и... Трябва да иска да стане пръстта. Е, да, ама вратата е винаги отворена. А месец сам това. Много, много са... Възможностите, които Закона за насърчаване на инвестициите дава по отношение на подкрепата на бизнеса. Когато говорих за синергия между различните структури, имах предвид, че към Министерство на иновациите растежа Българската агенция за инвестиции, която сертифицира определени икономически проекти. Когато един потенциален инвеститор има желание да инвестира в страната, съобразно размера на неговата инвестиция, той би могъл да кандидатства за приоритетен инвестиционен проект, там прага е 100 милиона лева, инвестицията трябва да е над 100 милиона лева, или да инвестира за проект клас А или съответно проект клас Б. Сега съобразно класа, който той получава, приоритетните инвестиционни проекти имат уникалния шанс държавата да отпусне безвъзмездна финансова помощ и по този начин допълнително да стимулира инвестицията. Инвестицията на Шнайдер е с безвъзмездна финансова помощ от порядъка на 10 милиона лева, струва ми се, да, която точно е отпусната по приоритетния проект, защото той е приоритетен. Но, например, скоро сертифицирахме нова инвестиция на Smart Solar, която инвестиция ще получи безвъзмездна финансова помощ в размер на 60 милиона лева. Самата инвестиция е 240 милиона лева. Така че всеки приоритетен проект може да получи и безвъзмездна финансова помощ, което е допълнителен икономически стимул за инвеститора. Ключовата мярка, която обхваща и приоритетните, но и сертифицираните по клас А проекти, е възможността на държавата да финансира изграждането на довеждащата инфраструктура. Това, което виждаме в момента, това, което господин Панчев ни показа и това, което беше споменато, е всъщност финансирана от държавата довеждаща инфраструктура до точката на инвестицията. Като за да бъде адекватна такава мярка, която подпомага инвеститора, това, което и вие казахте, тази довеждаща инфраструктура трябва да обслужва не само самия инвеститор, но да обслужва както предприятия, които са наоколо, така и нуждите на самата община. По този начин, през тази инвестиция, всъщност държавата мултиплицира ефекта. Прави възможна самата инвестиция, защото това е скъпо съоръжение, но второ стимулира развитието на самата община и на всичко, което е около тая довеждаща инфраструктура. Само за 2024 година, от началото на 2024 година, в общините Куклен и Марица, които са част от икономическата зона Тракия, държавата е инвестирала над 6,5 милиона лева. А за периода от 18-та година до сега, доколкото се спомня справката, 20 и няколко милиона са инвестирани в трите пловдивски общини. Асеновград, Куклен и Марица. Така че тази мярка е много атрактивна, защото тя има не само икономическо значение за самия инвеститор, но тя има и много сериозно социално, инфраструктурно значение, логистично значение, както виждате всичките свързващи пътища. Очевидно е, че няма да обслужат само уникалния завод на Шнайдер. Те ще обслужат цялата зона, ще обслужат и гражданите на община Марица. И разбира се, по закона за насърчаване на инвестициите има и други мерки, които държавата предприема. Частична компенсация в социалните осигуровки, облекчаване на режима на данъчното облагане и така нататък. И затова говорих, че когато един инвеститор дойде, той първо трябва да има мястото, където да отиде, а това е индустриалната зона. И второ, ако държавата го подпомогне достатъчно, тя допълнително може да го стимулира през насърчителните мерки на закона за насърчаване на инвестициите. И по този начин може да се промени България, защото когато казваме, че не са недостатъчни инвестициите, ние трябва да сме наясно, че те трябва да има къде да отидат. Ето сега завода започва да се строи и се прави. Ако тази зона я нямаше, и вие сте кмет на община Марица, къде е заместник кмета, нали? И аз дойда при заместник кмета на община Марица и кажа, аз имам страхотна инвестиция, и заместник кмета ще ми каже така, ми на мен ми трябва 7-8 месеца евентуално да променя общия устройствен план. После ще трябва да направим подробен устройствен план, обаче за присъединяването към ЕСО не поемам никакъв ангажимент. И тогава инвеститора каза, много е хубав града, страхотна сте, обичам ви, отива в Унгария или в Румъния. Нали? И това е практика. Когато тази зона е готова,
Ключовото за инвестицията е да започне на другия ден, да започне да строи на следващия ден. И затова, когато говорим за индустриализация, ние нямаме предвид изграждането на заводите, имаме предвид изграждането на терените и на логистиката, на която да дойдат заводите и предприятията. А те ще дойдат тогава, когато сме подготвили почвата и сме свършили работата. А тази тайванска инвестиция, за която загаднахте, очевидно ще е приоритетен инвеститор. Определено, да, определено стоимостта. Познавайки инвеститора, знаейки неговите справки, оборота му за миналата година струва ми се 50 милиарда долара. Така че няма как да не само приоритетна, ако това нещо тръгне, затова най-вероятно ще се формира и междуведомствена работна група на ниво министри, за да могат да бъдат уточнени всички детайли, включително и промени, ако трябва да се правят в... Кой сектор работи, поне? Полупроводниците, чиповете. Затова казах, че е високо технологично и тежко стратегическо производство. И България трябва да е наивна, ако изпусне този момент.